И Коста, хора, аз съм Клендер Пепе и днес ще кажа информация относно канал ми. Така. След малко ще кажа на какво ще снимам. Та това е моят канал, както виждате. Имам 90 видеоклипа. Тези тук съм ги... Съм ги направил частни. Една тумблока имаше. И искам да ви благодаря за 77 покажвания на My New Intro by Archimax за 2 месеца. Мисля, че това е доста. Не е трудно, но какво се прави се да. 59 виждания на този клип. Също един доста як клип е ето този, ето този, така, и вече този също доста известен, този, това е това. Това ще не стане толкова известно. Това са 49 абоната и както виждате 1890 показания. Покажвания. Сега ще видите. Последните 28 дни. От доста време не бях качвал. Виждате. Причината, поради която не качвах, първо нямах чак толкова свободно време и второ към тази от студиото ми беше бъгнала. И поради тази причина аз не може да снимам, не може да си обработвам клипчетата. Сега нека да поиграм малко на следа и ще говорим. И поради тази причина не можех да си да снимам свестно клипчетата. Така, някакъв лагна. Сега ще лаги. Винаги лаги. Ти ще ще... Ого. Лагва, защото в момента снимам. Иначе в принцип не лаги. Фак! Нуб съм. Не съм толкова добър. Трябваше да се напиша нуб. Няма да снимам на GTI San Andreas. Спрете да спамите. Искат ти би им казал, че може да ме съдят за авторско право, защото ми е бъгнала GTI. И така... Не мога просто да снимам на GTI San Andreas, но се извинявам. Все пак, какво се прави. Сега ще се опитам да го притисна мазно. Просто отърва някакво. Ууу, как минах под него. Така. Горе то сме иска явно. Да са... Бима. Бача. Фак. Лагва. Както казвам вече. Та игрите, на които ще снимам са Need for Speed Most Wanted, Euro Truck Simulator, Slitero, Minecraft и... Някаква друга игра ще добавя. Ех, нищо не взех. Хора, такова нещо не бях правил доста време. Добре, вече сме 1000 точки. Което не е много, но се тава. Пак е нещо. За 1000. Хубаво, хубаво. Много лошо. Да стана големи. Бели.
Ого, то спечата. Fuck you! Добре. То спорт не го видях. Го справи. Късмет. Какво друго искам да кажа? Искам да кажа защо смених името на канала. Ами пръщното име просто беше прекалено тъпо. Прекалено тъпо беше. Сега се опитаме, зато е така, да се залепиме. Ако случайно не пукне. Хората, които убих, много голям. И стана 1500. Сега той ще се опита да ме убие. Обаче, аз е така ще направя. Е той и се бутна в мен. Защото е тъп. Така, продължаваме. После сега искам да го килна. Добре. Ако бях умрял, ще да много да съм. Тост така пукна. И тост така пукна. Набираме им са точките. Добре, 3000. Вече горе-долу сме големи. А, този скин е доста як. Рип. Добре, 4000 точки. Оп, yes. Сега просто малко ще поигра на Сатеро. Вече каза важната информация. Не! О, баси главичката му даже не пусна. Са, тост тук. Добре. Ууу, то спукна. Уху. Мастер кюве. Добре, сега ще се опитаме и тъй атака да се махаме от там. 16 позиция с 7 мука точки. Мисля, че сме доста голям вече. Така, сега тост тук. Ще мога ли да го бия, ще мога ли? Само ето и тук да си увера крушите. Това си умрял. Така, добре, 14 позиция, била. Сега ще правя тук една осмица. Да покажа как се прави. Ето и. Да. Не знам какво направиш. Но какво се прави? Добре, 11 позиция. Ако то на 10-та умре, ще бъде много хубаво. Така, някакви точки. Така. Хой. Араб. Келеш. Добре. Да се опитаме. Окей. Девето место.
Най-накрая да заснем, да заснем в кадър. Не! Фак! Осма позиция, хора. 10. 10к точки. Това просто е доста яко. Това мисля, че в този клип, надявам се ви харесал. Ако е така, можете да го харесате и да оставите по-ми коментар. Бъдете с мен, ще се видим в следващия клип. Чао!